да проверим в навеса. Здравейте хора, това е втора част на разследване на призраци и на духове. Хора, колелото! Има сигнал тук. Да светне на лампата. Да светне лампата. Така, тук. Тук си е Боже! добре за сега. Тук нещо. Да, усещам нещо. Има някакъв сигнал. Хора, видяхте ли го това? Хора, това беше много странно. На кофите нищо. На кофичките са нещо. 45. Нормално. Нищо. На балканчето да провериме. Нищо. На кашона! Хора, на кашона има нещо. На кашона. Беше на 68%. Гледайте на 70, мале! Майко, Яни, давай се чека следвай. Чакай. Давай. Така, чакайте да проверим в това нещо, дето Марче намери. Да, намери го този рафт. Хора, видяхте ли? Опа! Боже. Яни, да провериме навънка. Чай да проверим вратата на навеса. Прав се вратата. Пропуснахме нищо. Хора! Патката да провериме. Малко съм разочаровал на тия детектори. Яни, в миналото видео снимката беше на чушкопека. Нека пак да го провериме. Опа! Имаме си призрак! В чушкопека има призрак. Хора! Къде? Така дръж камерата. Кой е баща? Моя или твоя? Кой е баща ми? Моя или твоя? Значи хора... Ако има... Камиона. Хора, да провериме камиона. Камиона! Усеща пак някакви вълни. Усеща пак нещо. Ето има някакви вълнички тук. Да. Хора, да провериме на Мъджа. На Мъджа е 500, както винаги. 500 и нищо. Ама това е на друг режим. Спокойно. Оригинално. Телевизора! Нека да видим на Мъджи. Опа! Това е на Мъджи! А пък това е оригинала. Чакай да видим на стола. Касетката. Нищо. Чай да видим касетката, хора. Нищо. Тухличката. Нищо. Малко съм разочарован. И аз съм много разочарован. Най-накрая сигнал. То детектор за нищо не става, бе, хора. Нали? В следващото видео само да ви кажа, че ще имаме още едно приложение, ама праскайте лайковете, ако искате да разберете какво ще. Още не. 3 минути и 30 секунди са. Значи, хора... За сега може да си сложите един праснат лайк и да се абонирате за канала. Хора, да яхваме колелата и да тръгваме. Давай! Къде да тръгваме? Хора,